А сега нека, както винаги, да изпеем всички заедно химна "Стефане, ти си". Горда стара планина, до ней Дунава сине, слънце Тракия огрява, над Пирина пламене родино. Нямат край, родино, мила родино, ти си земен рай. Твоята хубост, твоята прелест, те нямат край. Паднаха борци без чет, за народа наш любим. Майко, дай ни мъжка сила, пътят им да продължим, родино. Твоята хубост, твоята прелест, те нямат край. Благодаря ви! Да живее България! Да живее българския лев! Показахме, че тук има народ и ще успеем! Оставка! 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 Нека не кричат! Оставка! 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 Приятели, сега преди да тръгнем на шествие по жълтите павеката посока Раковска, да ви кажа още нещо, което постигнахме. Нищо, че ни наричат шарлатани, лумпени, циркаджи и какво ли още не. Факт обаче е, че нито един посланник на държава членка на еврозоната не дойде в Министерски съвет да приветства Росен Желязков, сламеният човек на Борисов и Пеевски. Най-авторитетните европейски таблоиди пишат за гръцки сценарии. Пишат за това, че взимайки България по този начин, насилствено, самата еврозона си нанася тежка имиджова щета, която може да доведе до криза на доверието. Всеки, който разбира от финанси, знае какво означава това. Така че всички вие, които и миналата събота, и в сряда, и днес, и хората в цяла България, които излезнаха за втори път, постигнахме много, прекалено много. Това е голата истина и тя трябва да се знае. Нека сега да тръгнем в тази посока към Раковска. И последно да благодарим на хората от народа и Златна България, представителя Галин, който е тук сред нас. Благодарим ви,
които в момента държавата ги репресира, защото подкрепят този протест. Благодарим специално на тях. Българи, това го правим за България. Стига 35 години! 35 години колониално робство! Стига да живее България напред и не трябва да се предаваме, защото от тук хората, които сме събрали, зависи нашето бъдеще. Нека да се борим и да продължаваме борбата, защото иначе ще ни починят. Да живее България напред! Оставка! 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 Оставка!